На 26 септември училището в село Ковачица се изпълни с настроение, спортен дух и усмивки. В основно училище Свети Кирил и Методий учениците от 1 до 7 клас отбелязаха Европейския ден на спорта в училище. Инициатива, която насърчава движението, здравословния начин на живот и радостта от спорта. В училищния салон децата и учители заедно показаха, че спортът не е просто състезание, а празник на енергията и приятелството. Най-малките се впуснаха в забавната надпревара патешко ходене, изпитание, в което равновесието и издръжливостта вървят ръка за ръка със смеха. След това дойде ред на играта "Хвани опашката". Там ловкостта и бързината решаваха всичко, а залата ехтеше от аплодисменти и закачки. Не по-малко емоции предизвика и състезанието с обръчи. Учениците доказаха, че когато координацията се съчетае с работа в екип, резултатът е истинско удоволствие от движението. Организатор на събитието беше учителят по физическо възпитание и спорт господин Огнян Владимиров, който вдъхнови децата да дадат най-доброто от себе си и да открият колко вълнуващ и обединяващ може да бъде спортът. Европейският ден на спорта в училище е не само повод за игри и забавления, но и важна стъпка към изграждане на активни и здравословни навици. А в Ковачица този ден се превърна в празник, който ще остане в сърцата на учениците като доказателство, че движението е радост, а спортът – начин на живот.